Здравейте! Днеска украсявам на Коледа. Днеска сме... Нямам дата. 6:22. Днеска сме 1 декември. В момента украсявам. Къде му ида в подпризма? Виждате. Мама... Сега ще отивам статива. Малко се заплита. Има сега толкова много лампички. Какво ще правя? Вчера да се консултирам с майка ми. Една секунда. Вижте, заплета ги и сега ги разпълни. Ето. Вижте още колко много останаха. Айде, давайте го. Ето, вече ги опънахме на 2 ката. Лампички, че 10 метра са много. Сега сляза и ще ви покажа още какво съм направил.